Според тебе в момента трябва ли на човек много пари, голям капитал, за да може да започне бизнес, както теб, дропшипинг и e-commerce, особено в днешно време, когато имаме изкуствен интелект, който се развива по-бързо от всичко? Този въпрос има два различни отговора. Okay. Един е, да, трябва ти много пари, ако нямаш правилния ментор пред себе си. Ако имаш правилния ментор, който да те води, да ти казва какво и как да го правиш, ще спестиш първо от пари, второ от изгубено време, усилия и много грешки. Така че това е както във всяко друго нещо, ако някой може да те научи, както четем книги и се учим от тях, а не трябва да минаваме през тези същите грешки ние за да се научим, така може да се намери човек, който те води наистина към успех. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш това онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони, номер 1 общността в България.